Здравейте, приятели! Значи, след видеото за сладисване на манатарки, което постигна много голям успех, днес реших да ви покажа и как става разсаждането на пачи крак. Значи, тук съм си ги наскубал вече. Събирам си пънчетата. Ето изрязването. Имаме тук, вече съм си ги приготвил, понеже да не губиме много време. Ето. Обработваме всички. Оставаме долу-горе около половин-1 см от основата. De facto става част, която е на спръста. Днеска е 12 март 2026 година. Хубаво слънчево време. В Корковата гора се намираме пак. Ето. След това, след разсада, тия също се отрасат, понеже ето то си лечи. Излизат на кичури по няколко бройки наведнъж. Всичките съединени. И как става? Много е лесно. Събираме ги от едното място и после си ги разсаждаме на друго място. Малко по-далече. По този начин, като се намери друг мицел с другите, също става кръстоската между двата и добива е доста обилен. Ето по-наблизо да покажа. Отрязваме. В случая това е бледожълт пачи крак или Cantharellus pallens. С Сибариус не съм пробвал, тук нямам на разположение много. В случая си използвам всичкото, каквото си е в частната гора тук. Терена, който експлоатирам. Не обичам да ходя по други чужди гори. Все пак тук 90%, 80-90% от горите са частни. И не е желателно да се притесняват собствениците, понеже има и въоръжени. Така, значи почистихме ги. Събираме си пънчетата. В случая малко. И ето така. После си